налски диски. Ако упражня подходящ. Не, ти мандar дикера. Мами ще против. Ama da ben bu tiyatro Ще трябва. Ben halim tutmayı da gizmem Не hiç. е време. Sen ne halı da rekne ta halı dikешler ba. Putye. Елю, Da. благодаря ти, че вярваш Sen ne ta halı dikешler sen boş tut Това е porizam много da. важно за мен. Çünkü nahan nasıl mai ta kere. Инго е студент. Сега Aç ще се aç. забавим. Kay, aç. Гледаме филм за и днес. Hadi baba. Hadi. Капризите и ревността са забравени. Hadi Dana. Не мърдай. Kuzu. Hadi, akap kere. Plas, raçiçki. Plas, raçiçki. Plas, raçiçki. Plas, raçiçki. Plas, raçiçki. Marvasta babu, marvasta. Plas, raçiçki. Изобщо не ни Hadi познаваш. babu. Aga tas geçecek iş yok. Добре. Haydi. Dönbaba. İpek може Dönba, да се dönba. решава Dönba, детински. dönba, dönba, dönba. Я познавам. Dönbaba. Детски Dönba, истории са dönbaba. Dönba. Hadi başla opera. Съвсем друго. Hadi başla opera. Hoge şibo. Hiç kalme. Работи. Ha, aç. Тя учи само. Старая се. Вах! Ако стане, стане. Ако не, не. Вах! Следващия път ще положи повече усилия. Хайде, Но тъй как я разкажа. няма да излъжа. Уй, Стаса! И Пет ми каза, че утре е на съвет. Кажи на професора ти, че Пек е невинна. Ако изгони детето ми от университета, ще му стоваря цялата сграда на главата. Така да знае. Това Habebene. Tokumуй. Hangi da? виж ти. И Пек е подменила работите ли? Hadi be. Soğuti. Чучка. Hangi da çocuk oraya? Тя прави всичко, за да спази обещанието. Чучка. И аз съм Döklüyor da mangala. Döklüyor da şiddimle çırak ana mangala. Uzan kalk, döklüyor da bir daha döklüyor da. Uzan. Al katı kalayım hadi. Katı. Hakana uzan kalk dostu. Ya, klastara kala katar uske kizden taba. Ya. Hatu da. Mama. Нека попита. Аз за да се убедя. Ако аз ще стоя като скала. Мамо, дори ти не ми повярваш. Със сигурност ще ме изхвърлят. Почакай на бързо. Грешно си правят сметките. Но ти не губи надежда. Мамо, Миличка. Sana da kalk bir sonra gene. Hadi lı çayızda. Lı. Ще говоря с професора да не ми Хайде. става си беззащитна. Sana gargari. Думай за сто гидаш. Помалко. Не може да изхвърлят. Хайде лъга. Клевета. разправи се с тях, Мелек. Нека видят как се увълчва една майка, когато става въпрос за рожба. Не ми Нека тишма. се научи да лети. Ало, мама чувствую зор ленте си. Да носи право. Бу. Бу. Исках да те питам. Есен с нощи спомена нещо. Ще ли да те изключват от университета? Казах си, че не могат да си направят нищо. Но ти ми разкажи. Защо не ми каза? Щяхме да измислим нещо. Не ми се говореше, Юзгер. Вече нищо не може да се направи. Сега, какво е положението? Днес ще има съвет. Ще се защитавам, но със сигурност ще ме изхвърлят. Абсурд. С тази твоя невинна физиономия. Трябва само да се държиш мило. Да не е Върховният съд. Комисия от двамата. Ще те накажат с мамрене. Ще помърмат малко и ще приключи. Добре, Юзгер, но аз нямам вина. Аз съм ощетена по случая. На света не всичко е справедливо. Закъснявам. После ще се видим.
е на твоя страна. Що си ба? Алико, изтига вече. Изтига, Алико. След тези майстори, след малко ще имаш всичко. Бъл, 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 бъл.